Здравейте на всички, за тези, които не ме познават и попадат за първи път в канала ми. Аз съм доктор Чернева и това е пространството, където качам и споделям информация, свързана с спорт, хранене и медицина. Все теми, свързани с здравето. Днес ще ви покажа моите най-любими упражнения за талия. Започваме с ръце на балерина. Така съм си го кръстила. Няма значение с кой крак ще започнете. Ляв, десен. Ако сте с ляв крак, десен. Всъщност, ако сте с десен крак свит, ляв опънат, противоположната страна на опънатия крак, започвате, като целта е да си докоснете ръцете, гърба на длънта. За второто упражнение ги кръстосваме отзад и повтаряме същото. Ако левия крак ви е изпънат, значи се накланяме надясно. Целта е да има това пружиниране в областта на талията и по този начин правим какво? Правим слаби талии, доколкото е възможно. Все пак тренираме и косите мускули и все пак да има някакво движение за намаляване на обиколката на талията. Тя е доста проблемна зона, така че пропуска се, не е любима за работа, но така или иначе веднъж седмично или на 10 дена трябва си и някаква грижа. Преминаваме към третото упражнение. Кръстосваме крака. Тук в случая слагам десен отгоре, ляв отзаде, ляв отзад и започвам едно докосване с, в случая това е дясната ми ръка. Десен крак отгоре, дясна ръка. Опитвате се възможно най-близко до лакътя на лявата ви ръка. Все едно бутате навътре. Възможно навътре. Не просто докосвате стелката, а навътре. Опитвайте се. Така се усуква хубаво кръста и талията. Все пак не забравяме, че работим за талия. Да, не се отказвайте. Това е доста предизвикателно и умразно упражнение, но глътка въздух, но е много полезно, така че няма как да го пропуснем. Правиме и всичко в обратна посока. Изпъваме десен крак и започваме с ръцете на балерина. Опитваме се гърба на ръката. Гръб с гръб на ръката. Да докосваме. Ако ето, това е по-лесният вариант, просто до половината. Докъдето стигате. Ако не стигате до другата си ръка, просто до където стигате. В крайна сметка винаги сме казвали, че е най-важно да слушате тялото си. Ако днес сте така настроени и не сте достатъчно гъвкави, няма проблем. Просто изпълнявайте упражненията, но с желание докъдето ви стигат силите. Без болка и дискомфорт. Следващия път повече. Важното е да не се отказвате. Упоритост. Това е едно много важно качество. Едно дете, второто упражнение, с кръстосаните ръце. Десен крак е изпънат, ляв свит. Тръгнах да ви казвам, едно дете, упоритостта е много важна. Едно дете, когато тръгне да ходи, пада, става, докато
започне да бяга и да изкача стълби и да ходи гладко. Така че, ако то се откаже още на първото падане, няма да се получи нищо. Най-важното е упоритостта. Упоритост и постоянство. Постоянство. Още маничко и сменяме позата. Още маничко. Опънат десен крак, навеждаме се наляво. Опънат десен, наляво. Супер! Изморително си е. Да. Вие сами ще видите. Така, лягаме. Левия крак отгоре, лявата ръка. Усуквате хубаво. Навътре, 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 доколкото ви е възможно. Навътре усуквате, усуквате. И пак вдишаме, издишаме. Не забравяме за дишането. Издишваме. Издишваме, вдишваме. Вдишваме, издишваме. Усукваме хубаво. Усукваме. Трябва да го усетите. То е едно разтягане такова точно в талията, в областта на талията. Аз много добре го усещам обикновено. Стремите се тялото да ви е сравнително така нависоко. Така, едно предпоследно упражнение. И на двете страни ще го направим. Както ви бяха краката, просто опъвате ръката и започвате да пружинирате нагоре, избутвате таза, нагоре, нагоре, нагоре избутвате, нагоре. Още малко, още малко. Давай, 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 давай. Задръж. Правим същото и от другата страна. Десния крак отгоре. Дясна ръка изпъната и започваме. Дигаме, дигаме, дигаме таз, дигаме. Това е доста предизвикателно, ще видите, но колкото можете. 5, 6, 10 повторения, колкото можете, направете. Важното е, пак казвам, ще се повторя, да не се отказвате. И едно последно упражнение, което ми е още от детските години, тинейджърските. Едно от първите упражнения, което видях от майка ми изобщо да прави. Това е пак за талия. Много добре се усеща. Колкото повече сядате навън, т.е. не близо до краката, е по-навън, с двете бедра и дупето, толкова по-трудно е изправянето ви. Хоп, изправяме се, сядаме, изправяме се. И когато поддържате темпо, е страхотно просто. Това е много дългогодишно, поне на 20 години в моето съзнание упражнение, но не спирам да го правя, защото смятам, че е доста ефективно. Опитайте и кажете на вас как ви се струва. Благодаря, че останахте с мен. Сега една лека разгрявка. Така да отпуснем малко кръста, талията, доколкото е възможно. Наляво, надясно, наляво, надясно. Знаете, че аз обичам разтягането и смятам, че е много важно мястото му в разгрявката, тъй като разтягането на сухожилията е изключително важно за възстановителния процес. Тук усуквате краката, противоположен крак, противоположна ръка,
Благодаря ви, че останахте с мен. Надявам се да имате един прекрасен ден. За тези, които са се абонирали, ви благодаря, а за тези, които не се, моля, заповядайте. Ако искате, може да се абонирате сега. Коментирайте, споделяйте и се забавлявайте. А от мен ви пожелавам прекрасен ден!